Ако и вие искате сутрин да се събуждате с това, а не с това, този филм е за вас. Сутрините могат да изглеждат много различно. Едни хора се будят в студ, мъгла и тишина. Други в светлина, топлина и море. Добре дошли в Торемолинос. Торемолинос е мястото, което много хора избират за зимата. Не за почивка, а за живот. Тук няма бързане, няма нерви, няма тежки дни. Има спокойствие, светлина и усещане, че всичко е по-леко. Пенсионери от цяла Европа идват тук всяка година и остават с месеци. Плажът е първото място, където всички се събират. Някои вървят бавно, други просто седят и гледат морето. Тук никой не те притиска, никой не те гледа странно. Всеки е дошъл за едно и също – спокойствие. Докато на север хората се борят с студ и сняг, тук зимата е мека и приятна. Слънцето грее почти всеки ден. Температурите са като пролет и човек се чувства по-добре и физически, и психически. Тук денят започва бавно. Кафе на слънце, разходка по крайбрежието, разговор с някой, който също е дошъл да избяга от зимата. Хората си усмихват повече. Има време за всичко. За почивка, за мисли, за живот. Много хора прекарват тук по 3, 4, дори 6 месеца. Хотелите край морето са пълни с хора, които искат тишина и топлина. Стаите са светли, близо до плажа, удобни. Всичко е направено така, че да се чувстваш добре. Разходките тук са част от ежедневието. Хората вървят бавно, без да бързат. Гледат морето, говорят си, смеят се. Това е най-доброто лекарство – движение, въздух, слънце и усещането, че не си сам. Морето тук е спокойно. Шумът на вълните успокоява. Соления въздух лекува. Много хора казват, че тук се чувстват по-здрави, по-леки, по-живи. И е лесно да им повярваш. Повечето хотели тук предлагат специални цени за дългосрочен престой през зимата. Ако резервирате за повече от месец, цената пада значително. Обикновено едно студио за двама излиза между 900 и 1300 евро. Това включва всички сметки и удобства, като кухня и пералня. Много от вас питат за лекарите. Като български граждани вие имате право на спешна помощ с вашата европейска здравноосигурителна карта в Торемолинос. Има отлични клиники, а в аптеките често говорят езици, които ще ви улеснят. Тук живота не е по-скъп от този в голям български град, но качеството на храната е изключително високо. А как се стига до тук? Торемолинос се намира само на 10 км от Малага. Има редовни самолетни линии от София дори през зимата. Цената на двупосочен билет обикновено е между 150 и 250 евро. От летището в Малага се стига лесно с влак по линията C1. Пътуването е кратко, удобно и подходящо за всеки. Торемолинос не е просто град, той е убежище. Място, където зимата не боли, където дните са светли и където човек може да си върне спокойствието. Ако мечтаете за зима без студ, за дни с повече светлина и за живот, който тече по-леко, Торемолинос може да стане вашия втори дом.